Някога в далечно царство, една зимна сутрин, красива кралица бродирала до прозореца и си мислела: когато си имам детенце, искам да е бял като снега навън, с устенца червени като кръвта и с коси черни като абаносовата рамка на прозореца. Не след дълго кралицата родила момиченце и то било такова, каквото си пожелала преди това тя. Нарекла я Снежанка. Скоро обаче кралицата умряла. Една година по-късно кралят решил да се ожени за втори път. Новата му жена била красавица, но много зла и надменна. Тя постоянно се оглеждала в своето вълшебно огледало и го питала: огледалце, огледалце, кажи ми ти сега, коя е най-красива на света? Ти, кралица, си родена с най-голяма красота и от тебе несъмнено няма по-красива на света. Снежанка растяла и хубавела с всяка изминала година. Веднъж, когато кралицата говорила с огледалото си, чула такъв отговор: ти, кралица, си родена с голяма красота, но Снежанка несъмнено най-красива е в света. Кралицата се вбесила и заповядала на един от ловците в двореца да заведе Снежанка в гората и да я убие. Ловецът завел нещастното сираче в гората, но му дожаляло да го убие, затова пуснал Снежанка да избяга. Тя дълго се лутала, докато открила къщичка, сгушена между дърветата. Влязла вътре и видяла малка масичка с 7 столчета, 7 чашки и чинийки. Похапнала и отишла в другата стая. Там била спалнята с 7 легалца. Снежанка легнала и веднага заспала. Като се стъмнило, се върнали господарите на къщата. 7 джуджета, които копаели руда в планината. Видели Снежанка и се зачудили кое е това красиво момиче. Зарадвали и се много и не я събудили. На сутринта, като се събудила, Снежанка много се оплашила. Джуджетата обаче били мили с нея и тя се успокоила. Запознали се и тя им разказала какво и се е случило. Джуджетата й предложили да остане да живее с тях и да се грижи за домакинството. Снежанка с радост се съгласила. След като Снежанка не била вече в двореца, злата кралица продължила да се оглежда в любимото си огледало, но един ден то пак й казало: ти, кралица, си родена с голяма красота, но Снежанка, там в гората, най-красива е в света. Кралицата побесняла и решила да се отърве веднъж завинаги от Снежанка. Приготвила с магия отровна ябълка, преоблякла се като обикновена селянка и се запътила към горската къщичка. Продавам вкусни ябълки, дочула Снежанка и надникнала през прозореца, за да види кой се е спрял пред вратата. Като видяла жената с плодовете, решила, че е продавачка и я пуснала да влезе. После си купила от нея една много красива червена ябълка. Но щом отхапала първото парченце от нея, Снежанка паднала без дъх на пода. Вечерта, като се прибрали, джуджетата намерили девойката, но не могли да я свестят. Мъчили се добрите джуджета по всякакъв начин да я съживят, но напразно. Тогава с сълзи на очи направили кристален ковчег. Тя била толкова красива, че искали да могат да я виждат. Щом всичко било готово, джуджетата занесли ковчега в планината. Всеки ден ходили да гледат своята Снежанка. Веднъж покрай тях минал принц със своята свита. Като видял девойката в ковчега, той поискал да го вземе със себе си, защото си бил влюбил от пръв поглед в нея. Джуджетата с мъка се съгласили да му дадат своето съкровище – ненагледната Снежанка. Слугите на принца вдигнали кристалния ковчег и тръгнали внимателно по пътеката. Но един от тях се препънал в някакъв корен и изпуснали скъпия товар. От друсането парченцето ябълка изскочило от устата на Снежанка. Тя отворила очи, надигнала капака и станала. «Къде съм?» възкликнала. Зарадван, принцът й обяснил какво се е случило и поискал да се ожени за нея. Снежанка се съгласила и заминала с принца в неговото кралство. Там той я представил на баща си и направили голяма и богата сватба.